Казвам се Михаладжова, работя като главен асистент в лаборатория полимеризационни процеси към Института по полимери и БАН. Висшето си образование съм завършила в Химико-технологичен и металургичен университет София с специалност с индустриална химия с преподаване на френски език. Дисертационният ми труд бе съвместна разработка между същия университет и лаборатория полимеризационни процеси към Института по полимери. След защитата на дисертацията си спечелих конкурс за главен асистент към лаборатория полимеризационни процеси. Тематиката, с която се занимавам, е насочена към получаване на полимерни носители за биологични молекули и лекарствени средства. Проектът, с който участвам в програмата, е насочен към получаването на полимерни нанокапсули за контролиран пренос на ДНК молекули и определяне на потенциала им като вектори за биологична трансформация на ДНК. Желанието ми е да се развивам като учен, което не е лесно в наши дни. Учените трябва да се докажат като учени в своята научна сфера и като учени в обществото. Затова бих искала да изкажа благодарност на организаторите на програмата, че тя е вече тук в България и дава възможност за изява на младите учени. Здравейте, казвам се Силвия Бакалова, завършила съм физика в Софийския университет. Докторантурата си проведох в Института по физика на твърдото тяло върху изследване на тънки слоеве, получени чрез лазерна аблация. 3 години съм работила като изследовател в Института в Бристол, Великобритания, където изследвахме нови материали и разработвахме детектор за неутрони. От около година отново работя в България в Института по физика на твърдото тяло и се занимаваме с отлагане на наноструктури за нови електронни прибори. Настоящият проект е върху изследване на наноструктуриран алуминиев нитрид. Този материал получаване по един сравнително нов метод, като използваме мощен ултравиолетов лазер и изследваме структурата и свойствата на материалите, като целта е те да бъдат използвани в различни прибори. Много се радвам да получа тази стипендия от програмата за жените в науката. Благодаря на хората, с които съм работила и на организаторите на конкурса и за мен е чест да имам тази стипендия. I'm very pleased to be here today in this very impressive building of the Sofia University, Sveti Klement Ohridski, and to announce 2 outstanding young Bulgarian female researchers who won the 3rd edition of the National L'Oréal UNESCO for Women in Science Award in Bulgaria.